има ли проблем с плащането на лекарства за онкоболни, на които срокът на годност е изтекал наполовина? Подробностите след малко. Добър вечер, вие сте с новините на TVN, аз съм Ина Виденова, ето какво ще видите още. Нови навеси за търговците на Централния пазар в Русе. От следващата година отпада видеонаблюдението с камери по време на изпити. Жан-Клод Юнкер предложи Мария Габриел за еврокомисар на цифровата икономика и цифровото общество. Нови правила на здравната каса създават проблеми с лекарствата за онкоболни. Ако на медикаментите им остава срок на годност под 60%, здравната каса няма да заплаща цялата сума за тях. Екипът ни се свърза с директора на районната здравноосигурителна каса, както и с управителя на комплексен онкологичен център Русе, за да разберем има ли решение на проблема. Оказва се, че проблемът не е само в това, кой ще плаща лекарствата. Остатъчен срок на годност е под 60%, няма да заплаща цялата стоеност на лекарството, както е по НРД-то, ами разликата там по една таблица изчисля и разликата трябва да бъде заплатена от фирмата доставчик, от дистрибутора. И самите фирми казаха така, че по-им е изгодно да плащат неустойките по договора си, отколкото да ни доставят лекарства, нали, до които те да доплащат остатъчната стоеност. След като фирмите отказват да им доставят лекарствата за тяхна сметка, има ли опасност пациентите да останат без лекарства? Търсим нов доставчик на лекарства, за да можем ние да продължим да лекуваме хората. Защото това нещо не спъва. Много лесно, нали, някой да каже, ама вие сте длъжни, само че тези задължения опират до законодателство и ние не трябва да го нарушаваме. От една страна може би сме длъжни, не може би сме длъжни да лекуваме хората, но от друга страна сме длъжни да ги лекуваме по законодателството на тази държава. Директорът на районната здравноосигурителна каса в Русе Калуян Копчев ни увери, че проблем с лекарствата няма. На този етап тази система не се прилага, а плащането на лекарствата ще остане по старият начин. Оставаме на тема здравеопазване. За 12-та поредна година Българско дерматологично дружество организира национална кампания за превенция на рака на кожата. Около 200 специалисти ще провеждат безплатни профилактични прегледи в цялата страна. В Добрич 6 дерматолози ще се включат в кампанията. Доктор Вяра Ангелова е един от специалистите, които ще се включат в кампанията. Това е една много добра инициатива, защото почти винаги се открива рак на кожата, със съжаление. Това е едно заболяване, което в последните години зачестява. И колкото по-рано се открие, толкова по-добри са шансовете за напред. Наблюденията ми са такива, че пада възрастта и случаите просто със всяка изминала година са повече. С тази инициатива дерматолозите изострят вниманието на хората към проблема с рака на кожата. Обръща се внимание и на нагласата за профилактика и все по-ранното диагностициране и лечение на различните форми на това заболяване. Това са бенки, които може по рождение да има някой, може да са се появили в последствие, може да са някакви неща, които той не е забелязал до момента и в един момент му прави впечатление, че някаква бенка или някакво друго образование нараства, променя цвета си, кърви. Говоря за такива случаи. Профилактични дерматологични прегледи за рак на кожата ще се проведат утре. И към темата образование. Просветният министър Красимир Вълчев обяви основните приоритети на своя екип и новите заместник министри. По време на представянето той заяви, че учителските възнаграждения трябва да са над средната работна заплата за страната. По думите му, приоритетите на МОН са заложени в управленската програма на правителството. Учителите са тези, които в най-голяма степен допринасят за подобряването на образователните резултати.
Трябват ни дори и мотивирани учители, затова трябва да направим така, че да увеличим склонността на младите хора да се включват в педагогическата професия. Това не може да стане без увеличение на възнаграждението. Дарохме заявка, че това ще бъде изпълнено. Трябва да поддържаме учителските заплати над средната за страната, за да имаме увереността, че достатъчно млади хора ще включат в учителската професия, каза още Красимир Вълчев. 1823 четвъртокласници от област Велико Търново се явиха на първата мини-матура по български език и литература миналата седмица. Днес се проведе националното външно оценяване по човекът и обществото на ученици от четвърти клас. Седмокласниците ще бъдат препитани по български език и математика на 19 и 22 май, когато са и държавните зрелостни изпити на абитуриентите. Продължителността на писменото изпитване за малките ученици е един учебен час, а за децата със специални образователни потребности – два учебни часа. Това обясняват от Регионалното управление по образованието в Старата столица. Резултатите от външното оценяване по предметите се измерват в точки и не се включват при изчисляване на годишния успех на ученика. От тази година обаче точките ще се вписват в удостоверението за завършен четвърти клас. За учениците в четвърти клас външното оценяване се оценява в брой точки. Оценката е само за учителя. Той може да се съобрази при оформяне на срочна или годишна оценка, но не е текуща за учениците. Новото тази година е, че в свидетелството за основно образование тези точки по предмети ще бъдат вписани на гърба на свидетелството за основно образование. 1769 са завършващите седмокласници, които ще се борят за място в елитните търновски гимназии. Приемните изпити по български език и математика са на 19 и 22 май. Те ще се провеждат в учебното заведение, където се обучава детето в седми клас. Гимназистите отново ще бъдат приемани с препитване от два модула. За първи път третият изпит по чужд език е по желание. Той ще се проведе на 29 май, а резултатите ще се приравнят по европейската езикова рамка. Според законовите промени от тази година, балът за кандидатстване на учениците в 7-ми клас се изчислява не в оценки, а в точки. Всеки от тестовете по роден език и математика носи максимален брой точки 100, а максималният резултат, с който един ученик може да кандидатства в класирането за ново училище и специалност е 500. В класирането може да участват дори учениците, които по някаква причина не са се явили на национално външно оценяване или пък имат слаби оценки, но при тях балът ще е изключително минимален и те ще влязат там, където има места. Видеонаблюдението е един от основните моменти в мерките за сигурност за предстоящите държавни зрелостни изпити. Ефективна ли е тази мярка? Отговорът потърсихме от Регионалното управление на образованието в Русе. Видеонаблюдението по време на държавните зрелостни изпити е въведено от 5 години. Неговата цел е абитуриентите да не могат да преписват по време на матурите. Оказва се обаче, че ефектът не е пълен. Видеонаблюдението е една част от това, въпреки че не решава въпроса въобще на 100%. Във всички зали си има видеонаблюдение. Последните 2 години, сега ще е трета. Вече и ние наблюдаваме, и Министерството наблюдава онлайн. Миналата година на септемврийска сесия е било въведено разделяне на зрелостните изпити на модули. Според Димитър Райнов, това ще има осъзнаем ефект върху матурите. Първи модул нямат право да излизат зрелостниците, попълват си тестовата част на изпитната работа, тя се прибира. И повече те нямат достъп до нея, след като я предадат. След което ме отправят да изядат туалетна, обикновено излизайки от туалетна се получава обратна информация за тая тестова част. Според началника на Регионално управление на образованието в Русе Димитър Райнов, най-вероятно видеокамерите като мерки за сигурност по време на изпитите може би ще отпаднат. Това ако се случи, то най-вероятно ще бъде от следващата учебна година. И към другите теми от деня. 35 търговци на Централния пазар в Русе вече се радват на обновени работни места. Изградените нови навесни конструкции са с по-добър естетичен вид и предпазват стоката им. Те са с дизайн като тези на пазарите в Здравец, Исток и Олимп. Инвестицията е за близо 100 000 лева. Светлана Нечева е наемател на Централния пазар в Русе от 6 години. Тя продава посадъчни материали, овошки, цветя, декоративни растения. Казва, че е доволна от обновената конструкция на работното им място, тъй като вече не се притеснява за стоката си. Тези навеси, които направиха сега, предпазват от атмосферните влияния, цветята, от слана,
дъжд, градушки и са предпазени, стоката се запазва. Обновяването на търговските площи е било запланувано още в началото на годината, разказва управителят на пазара Кунчо Кунчев. Навесните конструкции са направени с сандвич панели, част от търговските маси са подменени с нови, а други са пребоедисани, за да придобият по-добър вид. Направихме нова метална конструкция с гръб, с светла част от поликарбонат, за да може да има повече светлина под навесите. Изградена е и нова система за отвеждане на дъждовните води около търговските площи. Изцяло е подменена електрическата инсталация, като е монтирано икономично лето осветление. Преди това на мястото тук навесните модули бяха покрити с ондулин, който така или иначе ни през годините сме го подменяли, но изкарва около 3-4 години, започват непрестанни течове. Инсталацията беше от невисещи кабели, от дърво на дърво се прехвърляше. Въпреки ремонта обаче, наймите за търговците остават същите, като сумите, които плащат, не са променени вече 13 години. Върховният административен съд остави новите цени на винетките, след като ги потвърди окончателно, съобщават оттам. Така за леките коли те остават 97 лева. Припомняме, че тричленен състав на съда отмени поскъпването. Състав от петима съдии обаче казва, че то е законно. Решението на магистратите е подписано с особено мнение от съдията докладчик, но то е окончателно, въпреки че мотивите им още не са излезли. Продължаваме с международните новини. Още две жертви взеха продължаващите демонстрации срещу управляващите във Венецуела. Започналата като мирна акция вчера отново прерасна в сблъсъци. Единият от загиналите е полицай. Хиляди венецуелци, които протестираха срещу управлението на президента Николас Мадуро, блокираха главни улици в 12-часова седяща стачка срещу управлението. Антиправителствените протести в Каракас протекоха мирно. Извън столицата имаше сблъсъци с полицията и Националната гвардия. В граничния с Колумбия западен щат Тачира са загинали двама души. При отделни сблъсъци протестиращите хвърляли камъни и подпалили брониран камион и няколко сгради. Има и ранени демонстранти. Трима полицаи са пострадали, като единият е в критично състояние след удар по главата. Вече два месеца продължават антиправителствените протести в страната. Най-малко 40 души са убити, а повече от 750 са ранени по време на протестите. Гърция днес остана без фериботи и кораби. Причината? Моряшкият синдикат реши да обяви 48-часова стачка в знак на протест срещу обсъжданите в момента от депутатите поредни нови мерки за икономии. Журналисти от обществените и частни медии също излизат на протест срещу новото отрязване на пенсиите и увеличаването на данъците. 48-часовата стачка утре започват и лекарите в болничните заведения. Те обвиняват правителството, че мерките не само ще доведат до отрязване на пенсиите, но и до уволнения и съкращения в здравната система. Протестите в Гърция се организират в момент, когато в парламента текат дебати по законопроекта с мерките за икономии. Той трябва да бъде гласуван на 18 май. Очаквано, председателят на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер предложи българския кандидат за еврокомисар Мария Габриел да поеме въпросите за цифровата икономика и цифровото общество. Днес Юнкер прие Габриел в сградата на Европейския парламент, за да обсъдят ролята и в комисията. Юнкер има изключителните правомощия да оцени кандидатите за еврокомисари, както и да прецени какви да бъдат техните отговорности. След неговата оценка кандидатите полагат изпит пред съответните комисии на Европейския парламент. Европейската комисия отбелязва, че изслушването на Габриел пред Европейския парламент се очаква през следващата седмица. Останете с нас, до края на емисията ще видите още. В Добричко отново се забранява продажбата на цигари и алкохол пред учебни заведения. В Шумен премахват стари коли от улиците на града.
Областният управител на Добрич върна наредбата за забрана на търговия с цигари и алкохол край училища и детски градини. Преди месец Общинският съвет на Добрич за първи път постави режим за отстояние от детски и учебни заведения, 200 метра за обектите за продажба на алкохол и цигари и 300 метра за хазартни зали. Областният управител атакува приетата преди месец наредба на Общински съвет Добрич за преместваемите обекти в частта и за отстоянията на павилионите за цигари, алкохол и хазарт от училища и детски градини. За първи път в Общинската наредба беше приет текст, уреждащ минималните разстояния на подобни обекти от учебни заведения. Със заповед на областния управител се изисква точно тази част от наредбата да бъде премахната. Областният управител цитира Закона за хазарта, където се казва, че отстоянията от подобни обекти не могат да бъдат по-малки от 300 метра, но забележете от входа. Допълнително сме въвели ограничение не от 300 метра от входа на училището, от сградата на училището, а дори по-голямо, 300 метра от оградата на съответното заведение. От цялата наредба, която е около 80 листа, е атакувана само тази част. Според съветниците обаче няма законови нарушения. Прави впечатление, че тя е атакувана от областния управител само единствено в член 7, а именно за отстоянията. Според нас и според Постоянната комисия по законност и обществен ред, основания на практика няма. Наредбата ще бъде внесена за ново разглеждане на предстоящата сесия на Общинския съвет в края на месец май. 78 излезли от употреба автомобили, изоставени по улиците на Шумен, са описали инспекторите на общината. Те трябва да бъдат премахнати от общинските площи до средата на юни. 27 от автомобилите вече са премахнати от собствениците им, съобщават от общината. Към настоящия момент има издадени две заповеди на кмета на община Шумен по член 45 алинея 9 от наредба за управление на отпадъците, от които първата влиза в сила на 18 май. Най-често се оказва, че собствениците на тези автомобили не са известни или са зад граница. Често се случва и колите да са с нередовни документи. Някои собственици дори не знаят, че на тях им се води автомобил. Особено често е случаите, когато собственика на автомобила е починал, бил е инвалид, предоставил си инвалидните права на друг гражданин и наследниците научават от нас, че на името на техните наследодатели се водят автомобили. Ако се стигне до това автомобилът да бъде премахнат принудително, той ще бъде взет от фирма изпълнител, която ще го съхранява 14 дни на специализирана площадка. В този срок собственикът може да си го вземе, но дължи 16 лева за товаро-разтоварни дейности, 12 лева на ден за престоя, както и по 1,80 на километър за транспортирането. Другата възможност е старите автомобили да се бракуват. Това става чрез фирма или център за разкомплектоване, откъдето издават документ, който заедно с регистрационните табели се подава в КАТ. След това в общината се подава заявление, че автомобилът е бракуван, за да спре начисляването на данък. Два пътни инцидента по натоварения булевард България в Русе днес се разминаха само с материални щети. Катастрофите са станали в района на разклона за село Николово. При едната са се сблъскали два леки автомобила, но за щастие инцидентът се е разминал без жертви и пострадали. При другото произшествие товарен автомобил е извършвал неправилна маневра на пътя, когато в него се удря лека кола. И при този инцидент също няма пострадали. Три пъти се е увеличило строителството на нови жилищни сгради във Велико Търновско през първите три месеца на годината, спрямо същия период на миналата година. Това съобщават от Териториалното статистическо бюро. Жилищата в тези сгради са близо 39 пъти повече, а разгънатата им застроена площ е увеличена над 34 пъти. Увеличението по отношение на броя и застроената площ се наблюдава и при започнатите други видове сгради. Разрешителни за строеж на 20 жилищни сгради с 188 жилища в тях и на 25 други сгради са издали общинските администрации в област Велико Търново през първото тримесечие на 2017. Спрямо предходното тримесечие, издадените разрешителни за строеж на жилищни сгради намаляват с 37,5%, докато броят на жилищата в тях и общата им застроена площ се увеличават. Презастроено ли е Велико Търново според вас? Да. Много повече отколкото трябва. Навсякъде се блокове. Кой ще живее толкова в тях, не знам. Дано да има кой. Тук в центъра наистина, че ние обаче по крайнините жестоко е засорен.
уништожават даже зелени площи, за да може да се строят разни блокчета на разни бизнесмени. Броят на разрешителните за строеж, издадени на други видове сгради, бележи спад с 53,7%, а общата им застроена площ с 18,3%. В сравнение с първото тримесечие на 2016 година, издадените разрешителни за строеж на нови жилищни сгради в областта намаляват с 16,7%. Същевременно броят на жилищата в тях, както и разгърнатата им застроена площ, нарастват над два пъти. При другите видове сгради е регистрирано увеличение както на броя на издадените разрешителни за строеж, така и на общата им застроена площ. 65 студенти от 15 университета се регистрираха за участие в Националния студентски литературен конкурс Боян Пенев. Негов организатор и домакин е Шуменският университет епископ Константин Преславски. 40-то издание на конкурса ще бъде открито на 19 май пред сградата на ректората. Творците ще се състезават в три категории – поезия, белетристика и критика. Най-много регистрации има в раздел поезия – 47. В последните няколко години организаторите на конкурса често изпадаха в песимизъм от гледна точка на това. Ще прозвучи малко странно и силно. Трябва ли да го организираме въобще? Защото сякаш, че броят на пишещите студенти намалява. Но изглежда не е така и може би проблемът е бил в, така да наречем, комуникационната стратегия на организаторите на конкурса. През тази година имаме сериозен ръст в регистрациите. Журито на конкурса е съставено от познати имена в литературата – Захари Карабашлиев, Пламен Дойнов и Петър Чухов. Голямата награда на конкурса е издаване на стихосбирка на победителя. Дебютната стихосбирка на Георги Господинов, Лапидариум, е в Шумен и е финансирана именно от община Шумен. С други думи, към голямата литература, в момента може би един от най-завените български автори Георги Господинов тръгва от Шумен и от тази награда. На 19 май ще бъдат представени и стихосбирката «Възможности» на Валентин Славеев и книгата на Петър Чухов «Addicted» с редактор Мартин Будаков и художник Кирил Златков. На 20 май ще се проведе поетическия пленер «Писане от натура» с модератор Петър Чухов, а в последния ден на конкурса 21 май ще започне дискусия на тема «Литература, памет и или паметник». Лауреатите в конкурса ще бъдат наградени пред паметника на Иван Пейчев. 26-то издание на Европейския младежки поп-рок конкурс Сарандев Добрич 2017 започва утре. В него ще се включат изпълнители от 5 държави. 65 младежи от Сърбия, Гърция, Казахстан, Унгария и от 14 града в страната са подали заявки за участие. Своите певчески умения ще покажат 59 участници, допуснати до втория етап на регламента. Председател на журито ще бъде известният български композитор, певец и инструменталист Хайгашот Агасян. Членове на журито ще са София Лазополо, педагог в музикалната консерватория в Атина, Карлайгаш Абдикаримова, директор на Международния фестивал на изкуствата Босторгай, който се провежда в Алмати, Казахстан, и Николай Текелиев, журналист. Откриването ще е утре в Младежки център Добрич. 26-тият европейски младежки поп-рок конкурс Сарандев Добрич 2017 ще завърши с рецитал на певеца и актьор Орлин Павлов. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVN.bg. От мен Инна Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.